Господин Радев, същия въпрос и при какви условия бихте допуснали начало на преговорите с Република в Северна Македония? Кое е това, с което не трябва да се прави никога компромис? Първо, в глава 35 няма залегнали условия да спазват човешките права в Македония, касаещо македонските българи. Много ясно, по категоричен начин аз заявих нашата национална позиция на последният съвет по разширяването в началото на октомври в Любляна. Тогава моята позиция беше предадена по всички медии и аз се очудвам защо продължават да текат някакви спекулации, че ще допусна компромис с отварянето на вратата за преговори за членство, преди ние да сме получили ясни и необратими гаранции. Искам да се обърна към българските граждани и да ви гарантирам, че България не може да каже да, преди да се прекрати нарушаването на човешките права на българите в Северна Македония, преди да се изпълнят Копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз, преди да се спре системната дебългаризация в продължение на десетилетия, да се унищожава българското културно-историческо наследство и да се фалшифицира, да се изкорени езикът на омразата в учебници, това, което споменахте, господин Гиршиков, в учебници, в надписи на музеи, в държавни медии и институции, в Македонската академия на науките. Само един въпрос и към двамата с много бърз отговор, да или не. Трябва ли референдум по темата Македония да бъде свикан според вас? Да или не? Не. Господин Гирчиков. Не, има пълен консенсус по въпроса. Нека да довърши, понеже казвате, че има много време. А вече нямате толкова. Имаме още две теми. Затова казвам. Освен ако не настоявате да кажете... Глава 35 показва, че не сте ме разбрали. В глава 35 става дума за това да се спазват договорите между съседите. Това имах предвид. Колкото до вашата позиция, аз се приветствам. И само това да е ползата от днешния дебат, пак е имало огромна полза. Чухме тази позиция. Има съвпадение. Да ви кажа, че проблемът е, че Европейската комисия, Европейският съвет не приемат да станат гаранти с преговорната рамка в глава 35. Това е проблема. И ние за това разясняваме навсякъде какво трябва да се направи така, че България да отвори вратата за преговори за членство. Към момента тя ще стои затворена.